Кирова, здравейте! Изключително е приятно, че на 11 юни 2026 година сме при вас във вашия дом. Почваме ново предаване, което се казва Моя Пловдив и вие сте наш първи гост. Целта на това предаване е ние да поставим гости на места, където те ни предложат или най-вече там, където се чувстват свои води, а да не бъде обстановката в студио, така че благодаря ви, че сте първият гост в нашата рубрика, нашата нова рубрика Моя Пловдив. Добре, на добър час за вашата дейност. Така, разговорът с вас няма да бъде кратък, но няма да ви измъчваме много, тъй като много неща се знаят, много неща може би не се знаят и за вас и за Дикиро. Ще бъдем по-кратки. Как един човек, който като вас, който идва по-късно в Пловдив, заобича Пловдив, става част от него, става и градът, през който не може, доколкото знам, вие сте родена в Сливен, в далечната 42 година. Да, родена съм само там, но иначе в София съм. В София си, да. Годините. Първият ви достъп с Пловдив, какво си спомните за първият достъп за Пловдив? Това е, защото като ме разпределиха от балетното училище от София, разпределението за 3 години и дойдох тук за 3 години. Но тук вече се срещнахме с всички артисти, творци, заедно всички се хранихме в едно помещение, в театъра се играеше и опера, всичко, то беше театър за всичко. И по този начин се запознах и с Димитър Киров. И след 1-2 години след запознанството ни, се започна нашата любов на двамата. И така, че останах после в Пловдив. Но Пловдив за мен е много красив град и много свързан, разбира се, с творчеството, с неговото творчество, с моето творчество, всичко, което тук съм направила, основах и балетно училище към музикалното, класове. Всичко това след, разбира се, моята специализация в Москва. 2 години ме изпратиха. Трябваше да замина за София да уча пиано, защото аз бях пианистка от 6 годишна. И тук бях 2 години и казвам на директора на операта, трябва да отида да уча. Моите родители искат да завърша музика. Аз действително имах за музика повече, отколкото за балет, даже качества. Бях абсолютен слухар, свирих много добре от 6 годишна. И се явих и те ме приеха. И аз отивам и казвам на директора и на балетмайстора, аз трябва да замина. И изведнъж те ми казват, виж сега, ще завършиш академия и ще станеш най-много корепетитор. И си помислих и викам, те са прави. Обаче, вика, имам место. В Москва 2 години можем да те пратиме чрез Министерство на културата, да заминеш и Болшой театър екзерсис в Института по изкуствата да учиш педагогика и после можеш да се върнеш в Пловдив. Те искаха да ме задържат за Пловдив. Да се върнеш в Пловдив, да станеш педагог, и така. И аз разбира се, че предпочетах да замина. Викам, мамо и татко, съжалявам, обаче аз отивам там, няма да завърша академия, отивам така. И действително беше страшно. Там Плисецкая, не знам по най-голямите среща с тях. Да, Майя, даже с Майя беше безумна историята един ден, защото аз в нейния клас там отивах да се занимавам. И тя при Чичо си играеше и казва, искам някой да ми свири, да се загрее за Лебедово езеро, защото ще играе Одета и Одирия. Много тежка роля. И двете играеше тя. И казва, и аз викам, аз мога да ви свиря, защото аз свирих на екзерсисите отдавна, още от училището може. И седнах и свирих. И тя ми направи един дълбок поклон до земята и каза, спасибо большое. И аз викам, що Майя Плисецка ми прави такъв поклон. Разбира се, за пианото, не за балета. Както и да е, там велики. С Максимова съм била, с Василина Максимова в един клас. Тя беше на първата линия, аз ми каза педагожката на трета, защото те са звезди в този клас. И ние двечки бяхме от България, едната Лили Драгулева и аз, съученичка моя.
И добре, и заставахме на втора, на трета линия и казваше, гледаш на Максимова, педагожката казваше, гледаш на Максимова каквото кажа и я гледаш нея и изпълняваш. Добре, и така 2 години. Ходехме и в училището. Там даваха ни да работиме с някои деца от училището, да помагаме. И това правехме, което беше много хубаво. Така че това беше много добро. А за Пловдив, първо като град страхотно ми харесва, като се върнах вече. И даже Митко, мъжа ми много се радваше, че вече се обаждах и виках Росто, Пловдив, Пловдив вече за мене. Станах си пловдичанка и не съжалявам. Аз София нямам вече въобще да има недаване. Тук е целият мой живот, всичко. Станах и педагог, после хореограф станах в операта. Да. Поставих много. Сега на ден Шопен, например, който поставих, Георги Петров, Бог да го прости, пианиста, той свиреше като Шопен, такъв спектакъл направих, а тази артистката, която играеше Жорж Санд, това е което, защото бях там, където те са живяли, Жорж Санд и Шопен, и оттам ми дойде идеята да направя този спектакъл и тя Жорж Санд четеше нейни на Жорж Санд неща, артистката. И тя беше на този спектакъл. Тя сега има много хубав спектакъл в операта. Тук моноспектакъл на Стефан Цанев, Цигуларката. Страхотен спектакъл. И се срещнахме сега, викам, ти ли? Тя ме покани на този спектакъл. Но това е после. И така, свикнах с Пловдив, с... Как се отрази периода ви в Москва, в школите на тези големи майстори в по-нататъчна кариера? Тоест, ако не беше периода в Болшой театър, пак ли щяхте да стане толкова великолепна в областта? И кои са ви най-запаметяващи роли? И знаете ли защо колко роли сте изиграли като балетистка? Да, доста роли изиграх. Играла съм и момченце на Богдан Ковачев Панаира, първата постановка, която играех, и Танхуа. Това е също един много хубав спектакъл, който беше по-късно. След това Ромео и Жулиета, на Чайковски Ромео и Жулиета. Легенда за езерото беше много хубав спектакъл там заедно с Румен Рашев и Вихра Терзиева, тримата бяхме така триото, което сестрата, която си дава красотата, за да може да се излекува другата, и двете влюбени в него. Това е Легенда за любовта, много хубав спектакъл също. И така, много, това са ми от любимите. А пък иначе, отначало ние бяхме 12 момичета, които дойдохме разпределени. Отначало играех и по-малки неща, играех примерно един акробат, червения мак и това. След това вече, защото всички играеха. Така, сменяхме се. И до ден днешен си имам приятелка, Ваня Бурмаджиева, която завършихме заедно в училището, заедно дойдохме. Някои починаха от съученичките ми, също много талантливи. Ние бяхме много талантливи момичета, всичките бяха. И 12 момичета попълнихме тук състава, който беше от самодейци. И така малко по малко те бяха в ансамблите, играеха и стана хубав балет. Бяхме 50 души балет. Сега даже няма толкова много моменти. Това ще да питам, как върви в момента балета последните 10-15 години в България, изобщо не само в Пловдив? В Пловдив, за съжаление, имаше доста талантливи, които завършиха нашето училище тук. Някои отидаха в София, имам ученичка, която и в Арабеска отиде и така. И обаче те взимат чужденци. Са взели тук сега, чужденци играят. Има и една-две, които останаха от преди. Много добри. Едната даже води
и като педагог, и като солистка. Но имат чужденци. Плащат им даже да живеят тук. Те напускат скоро, защото няма толкова много спектакли, както едно време имахме много спектакли. Винаги на една седмица, да, играехме, което е много важно. Играехме и в оперите, нали, Аида ли ще, какво. Много. И това поддържа формата. А този отлив на изкуството към балета на какво се дължи? В България става въпрос. Няма спектакли, не се играят много едни същи трупи обикалят цяла България и навънка. Няма интерес. Не, то в София си има хубав балет, но в провинциите, нали, така да се каже, Пловдив и Русе и Варна се създадоха такива училища, както аз създадах тук. И по този начин се хранят все пак години наред, но сега навсякъде взимат вече и чужденци. Това е което правят. И в София взимат. И в София има много. За съжаление. А коя беше леводовата песен, на която изиграхте? Кой ви беше последното изпълнение, което изиграхте в някои от спектаклите? Спомняте ли си? Кога сложихте палците ги окачихте на перона? Това беше Купелия. Купелия, да, спектакъла, да. Тогава, коя година това? Да. 2000 сигурно не. 2000-2001. То тогава аз вече мислех, на 42 години бях, когато вече си казах, не, време е вече да напускам и го казвах. Но тогава се случи тази история с куршума, който... Да, я разкажете, аз само от почетството нищо не разбрах. Как се случи това? 3 километра един е стрелял по някакви птици и... Ма това в Москва, нали? Тук вече, нали, аз танцувах, играе. И посред бял ден, тук на площадчето на градинката, където е на Джумаята, отгоре през дървото, той има парабола 3 км, значи от едно село, стреля и пада тук в гърба ми, 30 см върви и излиза такъв от Манихер куршум, грамаден, немска пушка. И го намериха после. И Митко вървеше крачки пред мене, защото отивахме на пазар 10 часа сутринта. И той нищо не разбра, защото няма стрелба, няма такова, няма шум. Аз обаче отначало помислих, че деца думки хвърлят тия. Нали? Викам, обаче след това едно разпръскване в мене усетих страхотно и паднах по очи на стълбите, точно. И като почна да тече някаква кръв, и аз разбрах, че... И само казах, ми те обичам, те умирам. Това успях да кажа. И той се обърна, защото върви пред мен, надолу слиза. И се обръща, ви, какви глупости ми говориш, бе? И изведнъж ме вижда в кръвта и там нямаше как и кола. Та викнаха отдолу. И то беше случайен човек. Просто човека ме натовари на колата си и айде на хирургията. И там доктор Зисов, нашия приятел, пловдивския хирург, той ме сложи на... Аз иначе съкъла си в момента, а Митко беше полудял. Той беше дигнал кръвното до безумие. И аз само го казах на доктор Зисов, внимавайте, защото съм балерина и не искам на гърба ми да има някакви остатъци, след като... Той ви каза, аз не знам, жива ли си, ти ми говориш. Какво изобщо се е случило, как? И седна и явно той куршума беше излезнал, но раната там я проми, каквото направи. По корем лежах сумата време в болницата, въобще трудно беше, но изкарах от това нещо. И тогава вече съвсем не можех да танцувам, нали, да такова, и тогава напуснах фактически. Но си бях казала, трябва да се напусне. И казах, добре, сега продължавам. Продължих като, нали, директор в училището, станах репетитор в операта. Репетирах, екзерсиси давах и така нататък. И така продължих нататък. Някаква съдба е, може би, карма, някаква съдба. Човек не може да избере някаква неща. Не знам какво е, но
но нищо, добре, че съм жива и здрава. Естествено. Да. Като казахте жива и здрава, вашата голяма любов, която се описва на дълго и на широко, вие разказвате, сега ще стане въпроси за нея. Как се живее 18 години близо без любимия? Тоест, вече близо 18 години вие сте сама без Дикиро. Ами много е трудно. Въобще аз съм съвсем сама, защото, за съжаление, и моите най-близки, разбира се, майка и баща, това е друг въпрос, че си отиват, но и брат ми си отиде. Все пак друго беше, да, макар че той живееше в София, но идвахме, се виждахме. И така, че трудничко ми е, защото ние нямахме дечица с Митко. По най-различни причини. Вече не искам да коментирам това. Но нас не държеше изкуството, любовта ни и изкуството. Защото аз също така, може би от майстора, може би не знам, имах към изобразителното изкуство, много така усещах нещата, винаги съм го поддържала и това, и обратното. Така че това ни крепеше. Той ме заведе в Париж, например, Франция. Тъй като той беше франкофон, тук в колежа от малък е бил. Аз също, майка ми беше учителка по френски и от 6 годишна говорех френски. И това ни свързваше, и френски език. Значи езика на любовта. Да, френски език. И това е, което де факто. Всичко това беше с изкуството. Всичко беше нашата връзка това. Говорихме за вашата любов, голямата с Дигиро. Гледам тук навсякъде в това помещение, което живеете, има картини, които изобразяват вашата любов, вашите общи снимки. Това по някакъв начин държи ли? Ето това е нашия знак, така, двамата. Това е за една грамофонна плоча слага и я нарисува. Това е и на всички картини отзад повечето слага. Той нарисува, така ли? Да. Той 11 май. Бихте ли разказали малко повече как се срещате с него, какъв човек беше? Доколкото съм чел, знам, че имал някакво така недоверие от вашите родители. Дори са го наричали черния призрак, не знам кой. Бихте ли разказали, да? Да, отначало мен малко ме беше страх от него, защото той с неговите очи, като той ме преследваше направо. И моите всичките приятелки, дали, които бяха, отиваме в градината, например, в парка тук. И той изведнъж се появява от някъде и всички викат, ей, черния призрак идва. И така беше доста време, ме преследваше. Аз с моята приятелка, докато един ден аз бях при нея, живеех при нея, тя беше съпруга тя също балерина, съпруга на Георги Кънев, пианиста. И там живеех от тях, просто бечките спехме на един креват. И един ден той тръгна да ме изпраща след един концерт. Един концерт на Димо Димов. От София още бяхме с Димчо, така се сприятелили. И Димчо ме ухажваше, обаче аз нямах никакви усети към това момче, с изключение на това, че е голям музикант. Въобще музикантите винаги са ме привличали, защото аз самата имах това, нали, тази любов към музиката. И Димчо си подари след концерта тук, който имаше, си подари цветята, които му подариха на мене. И тръгнахме да ме изпращат мене с Димчо. Димчо се опита да ме целуне, защото обаче аз го отблъснах. А зад мене върви Димитър Киров. Черния призрак. Да, който той върви и Димчо се чуди какво става, обаче вече пристигаме към вратата. А Киров имаше една приятелка, пък пианистка, която Гина Табакова.
която после се ожени за, не знам за кой беше, за един актьор, няма значение. И те вървеха заедно, защото Гина живееше близко пък до тази. И вече изпращат ни нас и продължават нататъка. Кога е изпратил Гина, какво е направил, веднага се връща при нас. И влиза при Елито в къщи, в нейната къща и почва да ми се кълне, пада на колена, аз на кревата и той казва: обичам те, моля те, искам да се ожениш за мен. И по едно време взе да си блъска главата в стената, някакви такива работи. Аз се качих на кревата и викам: аз не те искам, бе, махни се от тук. Такава сцена беше безумна. Викам, мен ме е страх от него, нали? Така беше. Тая сцена няма да я забравя. И така. И след това продължи да ме ухажва. За това. И тук имаше, нали, дето му е сега постоянната експозиция, ателие имаше. Той всъщност там живееше, защото беше много беден. Това беше... Нямаше къде там. Там спеше там. И мене ме привличаше това, когато той рисува, ние се качвахме горе и наблюдавахме как той рисува. От горе се виждаше ателието му. И така известно време беше. И след това той ме покани в ателието си. Искаше, първо рисуваше моята приятелка тази Елито, защото бяха приятели с пианиста мъжа ѝ. И аз с нея отидах. Той каза на нея: нека доведи и приятелката си. И аз викам: да, добре, с Елито, можем и двете да отидем. Той ще рисува Елито и аз ще стоя добре, хубаво. И той както така нарисува Елито и след това каза: а ще може ли една рисунчица да ви направя и на вас? И така както бях, направи ми една рисунка седейки и до тук беше. И по-късно ме срещна на главната улица и каза: ще може ли да дойдете в ателието? Искам да ви направя и на вас такъв портрет, нали, както на Елито. Голям портрет. Добре. И аз му казах: добре, ще дойда, обаче след това си викам: не, самичка в ателието не отивам. Това съм му казвала много пъти, между другото. Сега, тия мръсници, художниците, в никакъв случай. Да. И не отидах. И той приготвил всичко, статива, всичкото така, и аз не отивам. И той взел, че да рисувал една страшно мръсна картина. Някаква жена такова, после е смачкал и е изхвърлил. И това беше вече последното. Така, и след това си говорихме, викам: аз мен ме е страх да отида така самичка, към де да знам. Но по-нататък, малко по малко вече, отидах в ателието му и започна вече нашата любов. И така, беше на една пружина на земята. И много се радвам, че там стана постоянната експозиция после, защото иначе там художници идваха от София, живееха там. Това беше за гости в къщата. И така. А как пуска ръката ви? Как има интересна случка с майка ви? Това беше, аз бях в Москва. Ага. И нямах и идея, че той нещо ще... Но той ми се обаждаше по телефон. Да, и говорим, той от почтата тук звъни. Аз, да. И казва: мене ме изпъдиха от ателието, аз съм много сам. Ще се ожениш ли за мен по телефона? И аз, мен стана много тъжно. Викам: той самичък, изхвърлен от ателието. Били го обвинили, че правил оргии. Това са такива глупости, абсолютно глупости. С Вера Неткова, една голяма художничка, тя от София беше, идваше на гости още с Елито. Се обличахме и Вера в чершафи и с свещи и някакви такива неща правихме. Ама отгоре, чершафите отгоре, някакви такива оргии и такова. И правих. Тя Бера, това беше нейната идея,
да правим някакви Ритуали. спектакли, ритуали. И го правихме художник човек. И това вече го взели за не знам какво. Пълна идиотщина, абсолютно. И по този начин му взимат ателието. И аз викам, да, добре, ще се оженя за тебе. И той вече щастлив. Така. Майка ми и баща ми казват, ма чакай сега, кой е той? А той отишъл и вкъщи при майка ми. И започва, нали, с влизането, поглеждат, а той не знаеше, че майстора е мой нали, някакъв роднина и това. И влиза и вижда портрет и казва, ма какво е това? И майка ми му обяснява, това е така и така. Той започва да плаче със сълзи пред майка ми, брадясал целия. И да казва, аз искам да се оженя за нея, аз много я обичам, така и така, моля ви. Майка ми казва, чакай малко сега, имаш ли нещо заплата? Нямам. Имаш ли нещо къща или такова? Нямам. Добре, къде ще отиде моята дъщеря, ако се ожени за тебе в Пловдив? Къде ще я сложиш? Мълчи, той мълчи. И тогава майка ми и баща ми казват, това са глупости, но те ми забраниха, майка ми вика, няма да се връщаш в ваканцията от Москва, защото аз решавам, че ще се върне и ще се ожениме вече, да не, той чак. И тя казва, никакво връщане. Какво? Никакво връщане там в студа, какво ще правя то? 1 месец е ваканцията, зимната. И тръгнах, независимо, и той ме чакаше на Русе, на границата. И се качваме на влака, а всички, майка ми, баща ми, даже и баба ми беше и това, ме чакат на Росето идва от Москва на гарата. И ние слизаме от влака двамата вече. И това беше шок, удар за нашите. И така, отиваме в къщи и започва пак, това беше по Коледа, и той пак почва да им казва, ама моля ви се, така. Баща ми се завива през глава и няма думата. А мама казва, не, в никакъв случай, край, категорична, не дава. И той преспа на един диван в хола в къщи и на сутринта тръгнахме и заминахме двамата за Пловдив. Аз му пристанах, така да се каже. Викам, мамо, аз го обичам този човек и тръгнах. И вече ще се женим и те дойдоха, майка ми, баща ми тук и стана. Тоест изкуството срещна класическия балет, така ли? А? Изкуството срещна класическия балет. Да, точно така. Да, А как се живее в така? Вие 45 години сте били заедно, да. Отначало била голяма бедност, преди да се появи, вие ще разкажете по-добре, Людмила Живкова, която да даде възможност. Няма, ние живеехме там, в това ателие и след това Начо културата. Той помогна да му се направи едно малко ателие тук на Пълден. И там живеехме в самото пак ателие. Отначало иначе при мишките и плъховете в едно пък стара къща. Пак Начо го сложи там, за да може да спиме там, да живееме. Въобще беше аз в боите, а балерина в тия бои край. Аз почнах да се задъхвам. Започна астма. Да, там където, да. И доктора каза, ако веднага не напуснете, и той какво направи, беше взел някакви пари от картина, отидахме в Тримонци зимата. И живяхме там. В хотела? Да, Браво! В Тримонци. И той се постара човека нещо да направим, а това беше временно. И тогава се позасрамиха в Централното управление и ни дадаха един апартамент на булевард Москва, бившата. Една стайчка с кухничка, такова, маничко такова. И там вече парно отопление, вече по-чист въздух. И по-късно вече той работи, направи всичко да направи тази къща и така. Вече се пренесахме. Но отначало живеехме, аз при Начо, успехме при приятели. При Начо в неговата къща в студа, защото Начо отопляваше една стая за него
И хола беше леден, една стара къща, която на Начо сега е музея, дето е червеното пони. Там живяхме доста време и така. Местехме се. А за тези времена, 45 години заедно, сега за младите звучат като космическа работа. Как се издържа такава любов, мила през плъхове, през мишки, през дишане? Го сега, ако кажеш някой млад човек, ще помисли, че това е някаква история като филм от ужасите. Не. Това е когато наистина обичаш човека, да, и когато ти е хубаво, че споделяш с него всичко и в изкуство и в това. Това е нормално. А какъв човек беше Декиро? Какъв човек беше той за вас? Страхотен, голям бохема. Всички знаят бохемата, знаят го за него. Имаше и много трудни моменти, в които аз, защото пиенето си беше чиста работа. Да, се събираха всичките приятели, художници, Бояджан и това и всичките. Ура! Енчо, Слона, Христо Стефано, всички. Да. Не, Христо и Енчо, те не пиеха. Не бяха ли част от бохемата, дори да ни пият, част от групата. Иначе... То понякога подстрекателите са по-страшни от самите пиещи. Сирежите са по-страшни понякога. Иначе Слона, Митко, нали, това бяха, които се събираха отделно, а пък с Енчо и с това рядко се така сядаха. Той Енчо беше, Бог да го прости, много известен, стиснат беше много, такъв беше. Но и той беше голям хъжал. Те ни ухажваха всичките. И Христо Стефанов ме ухажвал, и Енчо ме ухажвал. Нали? Опитваха се. И аз за това виках тия мъслици. Да, имаше го този номер. Но разбира се, после Христо си хвана с Мария, защото пак в театъра тук срещите бяха. Пак по културата, да. Да, пак така беше. Енчо вече той 2 пъти се жени и има си тази жена, която и сега е жива и трябва. Още стоеше до него. И така. Енчо, сумата деца имаше Еньо. А понеже говорим за Декиро, за вашия съпруг, чипат характер ли беше преди малко, като гледахме ателието, което вие ни допускате явно всеки, за което ви благодаря. Разказахте ни за някаква случка, за един портрет, който се е опитал да се самоубие. Да, това е от глада, защото в София с Слона са били страшно бедни и Слона е бил така. Нямали са въобще какво да ядат, а пък са искали да завършат академията. И по този начин той вече така решил, че ще се самоуби от глад. Няма какво да яде, няма какво. И тогава през нощта започва да рисува този портрет и след като го нарисува си казва, няма да се самоуби. И така, даже на този портрет има комат хляб. Имали са една такава хазайка, която имала хляб и мармалад. Имало там и те крадяли от това ядели. Въобще там са живяли в тази стаичка. Даже има портрет от него долу. В мазето има много картини също. И има един портрет едра женичка. Така, била много добра жена. Митко ми разказваше. И така, но там са живяли. И там даже после в една таванска стая са живяли. Там са рисували. Има го сниман даже. Това ателие, така наречено. И за Слона и ми е разправила как, понеже нямало туалетна, как с извинения са пукали в керемидите, защото отгоре, нали, са правили такива. Такива времена са били тогава. Да. А вярващи хора ли бяха хората, съпруга ви, Слона, Енчо? Имаше ли нещо по-различно от бохеми? Ти в бохемата, която ние знаем и си представяме, кръчма Пловдив, събиране на отделни места. Вярващи хора ли бяха? Не, те са си вярвали в изкуството. В изкуството? Да. Тяхният бог е изкуството. Да. То тогава беше така. Ние също
На църква абсурд. Това е ясно, да. Те, даже който ходеше на църква, от моите съученички имаше една много близка моя приятелка, Катето. Тя беше набожна майка и също много. Обаче влезеш ли в църква, носиш ли някакво кръстче или такова, това беше. Така че тогава не можеше това да се прави. А мама и татко, те не бяха от този. Виж, на баща ми майката беше вярваща, но на майка ми тази баба не. Като казах тази баба, я кажете за връзката ви с Владимир Димитров Майстор, вие се падате негова внучка, доколкото знам. Не. Добре да има, но на ниво внучка, там да кажем някъде. Това е племенница, да. Майка ми като племенница. Така? Но и аз, да, внучка, но... Да. Сега, понеже ние имахме възможността преди 2-3 години да бъдем в Шишковци, там срещахме страхотен гид Кирил Иванов, който разказва невероятни истории за Владимир Димитров. Ние ще покажем после на нашите зрители, доколкото знам, 9 портрета има майка ви от Владимир Димитров Майстор, е рисувана и 2 портрета вие. Да, бихте ли да сказали нещо? Половината са при моя племенник, нали, при брат ми бяха и половината са тук. Бихте ли да сказали за тези срещи за Майстор? Те ги крадоха на брат ми в София, крадоха тия портрети. Добре, че аз ги бях снимала. И тогава на полицията ги дадохме и ги намериха в тия антиквариати. За продажба. Те бяха, да. Те пратили цигани да разбият там стъклата, защото точно беше починал брат ми и племенника ми не беше успял да прибере картините от тая къщичка, в която е живял и майстора, там, нали, е бил, едно легло е имал само и това, и там е рисувал. Всичко е правил тогава, когато. И така че това беше добре, че ги намерихме. Само една скоба да отворя, без да е наша работа, може и да ни отговаряте. Един ден всеки един си отиде от този свят. Това цялото богатство, което ние виждаме тук, къде племенника ми. Оставили сме на племенника. Още Митко беше получил два комоциума на главата. И тогава викам, Мите, не се знае кой кога, ами давай да... Това е човека, на който можем да оставим, и той съгласи и подписа. Страхотно. Нали, че след моята вече. Да, той ще ги наследи тези неща. Всичко, да. А описано ли е? Колко картини има? Колко произведения на изкуството? Между другото, той е журналист и племенника ми. Той е такъв еколог и журналист. И даже сега не ми дава, аз и не искам. Искат да купуват картини и това. И само продадах миналата година 2 картини, като направих изложба за Митко долу в Пловдив. Тук в Капана, която беше? Дето почина, не в Капана. Не, Чепиронков, къде? Дето почина галеристката до общината. Да. Сетих се, да. При нея бях направила, защото тя е много, много хубав човек и това. И там купи един човек 2 картини и това ги продадах, но скъпо ги продавам едно. И второ, той иска да направи племенника ми галерия в София. Местото, където е къщичката. Той е с един двор голям, с това. И там искат да построи. Така ми говори сега. Дали ще стане, вие не знаете? Това след мен, може и да стане, да. Някаква кооперация, от която да взима пари, за да може да има галерист, защото той живее в Будапеща, племенника ми. Жена му те са с 3 деца. Голямата току-що завърши, сега в Виена учи, и 2 момчета още. Да. И там живеят, няма какво. Това го уточнихме. Кажете и за срещите с майстора. Много ми е интересно. Вашите спомени още като дете, когато е рисувал майка ви и когато е рисувал вас. Да, аз майка ми, докато е рисувал, не съм била. Нямате спомени. Тя била млада, тогава, това е млад. Много красива жена, много красива жена. Той е пращал, аз имам картички от майстора, до мама, в училището, където тя е учила, като гимназистка. И от цял свят е пращал до там картички, тя много се е радвала. И след това е учил да рисува, нали, обаче понеже художниците, които в академията са предавали,
са искали майстор също да стане, да преподава в академия, да стане професор, обаче той казал, аз с тия цапачи нямам нищо общо и не искам да ставам, нали, и обаче с тия цапачи. И те разбират това, че той така е казал, не ги е харесвал явно, няма той високо ниво, нищо. И когато баба се явявала, майстора е подготвил всичко и тя е рисувала много хубаво. Аз не знаех, чак като станах 11 клас, седях така и тя ме рисува вкъщи на кревата, рисува. И аз викам, мамо, ти рисуваш ли? И като погледнах, и тя тогава ми разказва тази история, и казва, явявам се, и Расилния, който носи картините и ги слага, за да ги видят, ги чува как казват на майстора, племенница, вън. И ни я приемат. И тя завършва френска филология и вече там нататък. Но е рисувала добре. А вас кога ви рисуваха? Кога и къде? Майстора? В София пак. В София, да. Два портрета негови. Аз току-що бях влезла в балетно училище, 9 годишно същество. И гледам ужасяващо, защото той ми се караше. Да. А това е брат ви в ляво? Ми стоеше много мирно, на него му направи 3 портрета, на мен 2 е този и с брат ми заедно имам един портрет, който е при Племин, при тях е. А дали успяхте да разберете какъв човек ви рисува? Нещо като видяхте този човек с тази брада висок? Ние го благотворяхме майстора, защото той беше, нали, те му са викали дядо Божин. Да, с тази бяла брада, сок. Беше много добър човек. Носеше ни шоколади, като отиде в Италия или в това, и шоколадчета, и мама ги слагаше в гардероба и ни даваше по-малко шоколадчета. И така. Лапетиите ми викал на... Малката? На мама, когато са били, да. Та, тук има в едно списание мама спомените от майстора. Като е свирил на неговата, мандолина ли беше? цафара. Да. Да, свирил е там пред тях, вечер са се събирали. Било е много хубаво е било, мама вика такива. Даже той ме готвил веднъж, обаче не е знаел какво да направи и ме готвил ориз и сложил толкова много и той почнал да извира. да извира. И той казал, веднага донесете чини. Ето как разказва майка ми тези истории. Това са много хубави истории, които не знам някъде дали си ги разказвали. Аз към друго да ви питам, понеже гледам, че това място, вие живели ли сте заедно тук с Дикиро, това място, което се намираме в момента тук? Как това? Тук? Това е нещо, защото разбрах, нали, че на друго място сте били, тук не знам. Не, това много години, откакто, нали, точно на 42 бях, когато, нали, Куршума, и тогава той беше построил. Построил тук това нещо, да. Понеже гледам, че всичко е с картини, ваши общи, негови автопортрети, какво ли не. Има ли някаква тъга в изкуството или картините правят това, че изкуството да бъде вечно? Тоест, при положение, че човек вече го физически го няма, а стои неговото изкуство, вечно ли е изкуството или тъгата преобладава? Да, вечно е. Аз живея фактически сега, благодарение на това, че и на втория етаж е пълно с неговите картини и просто това ми е все едно, че той е жив. Усещането ми е такова. Да, че... Ами аз си говоря даже с него. Това ще да сънувате ли? Аз си говоря, сънувам го, говоря си. Какво си говорите? Какво си обсъждате? Приказвам си, казвам, Мите, така и така, сега отивам това. Твоите приятели така, за този говоря, за онзи, да. Говоря си. Аз си говоря и с майка ми, и с баща ми, така правя. А понеже казахте, че имали много трудни моменти, което е нормално, 45 години и сега хората не могат да изкарат. А хубавите моменти? Хубавите моменти бяха с пиенето, с това, че цяла нощ можеше да го няма. Ние с Начо веднъж, когато живеехме там, и аз с Начо спехме на едно легло. Аз и той, когато беше зимата, спиме там, а отвънка вече с Митко. Добре, и него го няма. И решаваме с Начо да не му отваряме долната врата
долу имаше порта и не му отваряме. И това беше към 4-5 часа сутринта, когато се прибира. И почва да тропа, да чука, обаче ние все още не му отваряхме. И какво направи? Той като се качи горе, имаше портрет на Начо и мой портрет. И Митко взе един нож и ги разряза и двата портрета. Тя, така ли? Няма да ни отворят. Трак. И даже, единия портрет е тук. Те го оправиха, отвънка е този. Аз ще ви го покажа, да. След това той повтори този портрет. Има един, който не е. И го купи тук един долу е, при него е този портрет. Даже го изложи, който направи голяма така от неговите картини тук изложба. И този портрет беше там, но той не знае, че това е втория портрет, а това е оригинала, де-факто. А има ли много хубави спомени в Париж с Салвадор Дали, с Марсел Марсо? Бихте ли разказали нещо за слушката в Париж, за урока, който как са ви пуснали там? Тук е снимката, която сме с Марсел Марсо. Ето това. Да, после ще снимем, не стави, после ще снимам, да. Да. Как се случи пътуването и как разбрах, че Дали, доколкото разбрах в хотела, който той отсяда? За Салвадор Дали? Салвадор Дали беше така, да. Хотела, в който той отсяда. Той отсяда, да. И ние решихме, понеже имаше изложба в този момент точно там, и решихме да я видиме. И се оказа една картина само на Салвадор Дали и другата на неговия учител, на Дали учител, Помпие, един, не знам точно какъв беше. Както и да е, това бяха картините. И изведнъж аз видях долу една така табелка, пише в 5 часа урок с Салвадор Дали. Викам, Мите, виж какво пише тук, бе. И той полудя. А пък не носихме нищо такова за снимане, не знаехме, че да. Друг път носихме апаратче, обаче този път не. Но нищо. И отидахме и поискахме от импресариото му, в хотела беше. Той казва, няма место. Всичко е купено и аз му се помолих. Викам, моля ви се, това е от България художник, много ви моля, нека да така. И той каза, добре, и безплатно ни пусна. Без да. Каза, ще ви пусна. И 5 часа ние бяхме там и започна историята вече с урока. То беше невероятно, защото първо моделите му влизат, с момичета, страхотни, след това момчета, след това влезе жена му, Гала, и най-накрая вече Митко имитираше винаги и вика, вуаля! И пристига с една пелерина, Салвадор Дали, и я хвърля, хващат двама души отзад. И казва, сега започва нашия урок, ето тук, така и там научих много неща, защото ние пък, които гледахме и не рисувахме, бяхме с един кордон така отстрани, а всичко друго беше насядало стари, млади по земята. И Митко седна на земята, той пък и не носеше нищо, носеше само едно бележниче. И на него да рисува, защото всичко друго си носи, нали? Но той така. И се започна историята с първо урока, който конник ще рисуваме, казва. И казва принципа класическия, дето два диагонала се събират и там, където се срещат, там е центъра на картината. Ето, казва, в моята картина центъра е ножа, с който се убива рибата Том. Голяма риба. И това е ножа, казва. И тук точно е центъра и аз това съм го направил така. И урок бе страхотен, който аз после си викам, това е и за балета. Примерно хореография правиш, къде трябва да е центъра, там трябва да е центъра, къде се събира. И така нататък. Много страхотен. И разбира се, тези неговите, дето ги рисува, Каин убива Авел, това направиха двете момчета, направиха след това за другата картина.
И междувременно Митко му прави портрет след всичко. Те, докато, понеже всички почват да минават през него, Салвадор седна на една стълбичка и минават през него, той им вижда нещата и където му хареса нещо, слага подписа, където види, че рисунка хубава. Иначе казва забележки, какво не е схванато и така. И Митко вече стигна до него след това и той му сложи веднага подпис пред картини. Всичко, което направи, тук са в коридора, са в рамчица сложени, с подписите. И вече отгърна Митко, където е портрета му и той се ухили, Салвадор дали погледна го, ухили се и сложи си подписата. Да, разбра, че си има голям художник тук, защото повечето хора там не са били това, което е Митко. А с течение на времето той повлияваше ли се от някакви такива големи имена, както Дали и някои други? Т.е. влияеха ли му други школи, той други казва, художници? че той няма нищо общо с Дали, винаги казва така, но той обичаше Пикасо. Пикасо. Да, просто. Неговия беше Пикасо, но пред Дали се покланя, разбира се, това, да. Добре, вие успяхте ли във времето да избягате от ролята на Гала, на неговата муза, или напротив, вие се вписвахте този образ, както беше Дали за Гала? Ние двамата си направихме снимка, ето тук е. Той си направи мустаци, си нарисува, веднага отидахме там в едно кафене всички, които участваха, влизаха там, до Жана Дарк, където е паметника. Влезнахме там и имаше и за снимки такова, моментални такива, веднага. И аз като Гала си направих, той като такова и двамата си направихме снимка. Но то беше такова вълнение, това беше действително. Иначе, където има музей на Пикасо, това Барселона ли е, какво е, където отивахме, винаги сме ходили на Пикасо да видим. Изложби имаше. В Малага ходихме, родното място на Пикасо. Въобще много. Добре, да прехвърлим малко от Париж в Окаяма и в Токио. Да личи си, че човекът е бил и харесва Токио. Вие споменахте среща Окаяма. Кажете по какъв повод той беше в Окаяма и в Токио? В Окаяма беше, побратимени бяха Пловдив и Окаяма тогава. Да. И тогава от тук го изпратиха в Окаяма. Само него или част от делегация беше с него? Не, само той. Само той, да? И какво? През коя година горе-долу беше това? Не знаете. Добре, и какво се случи там? Какво разказа той за Окаяма, за Токио? Било 70-те години, може би, някъде. Защото договор се подписа 72-а. Някъде там, да. Там е било. А в Токио вече по-късно там посолството беше, един наш приятел беше посланник. Негов приятел, Румен Сербезов, който... Румен Сербезов, Сербезов, който после в Токуда, беше шеф на Токуда и това. И тогава той отиде в Токио. Токио направи страхотна изложба, защото Икеда, това... Този, който е съоръжен за Сийка, Икеда, историята за Икеда и Сийка. Да, той такова, в една галерия, страхотна галерия на Гинза, етажите. И много го харесваха Митко, направо купиха много картини тогава, направо това беше. Японците просто поводяха, защото той е много, цветен много. Живописта му е такава. И изложбата беше страховита. И така. А за Окаяма, какви му бяха впечатленията от Окаяма? Много хубави, какво да кажа. Не, дали нещо го помните от това, което ви разказва за Окаяма? Ето вижте за Токио, знаете с подробности. Ние заедно бяхме. Заедно ли бяхме? Заедно и в Токио, в Окаяма, аз непрекъснато бях с него. Добре, какво беше в Окаяма? Как беше там? Какво правите? Какво беше? Нищо, просто самите от града тези, които, то само мъже бяха и там с тях бе. А в Токио беше японеца, който на жената на... Икеда, на Сийка, Маеда. Той беше бохема също
И беше много интересно, защото един ден бяха решили да ме впечатлят много. И ме водиха по всички тези заведения, които японците след това, след работа отиват, и разните хостеси, не гейши, хостеси, нали, които обслужват там в заведенията. И водиха Митко също. И сега ще ме водят и мене. Обаче, като влизаш там, не може мъж и жена не може да отидат. И ние се представихме за брат и сестра. Викам Мите, и то защото аз исках да видя. Аз исках да видя какво става. Викам, виж сега, аз съм сестра ти и толкова. И така, брат и сестра. И слезахме и седнахме на една маса и започнаха да пренасят, нали, и ядене, пиене и такова. И седнаха от Митко две японки, от двете му страни. От мене също имаше, нали, така, всичките. И сега започнаха да му палят лулата, след това. Не знам какво. По едно време гледам, по брадата започва. И той се втрещи и започна така по крака ми. Викам, не, аз съм сестра ти, няма да... Искам да видя докъде ще се стигне. Да, иначе те са хостеси само. Те не са онези, нали, гейшите, които... Гейшата е велико нещо, тя е. А Митко е бил в такова с гейши, да. И имаше снимки, които аз там не можех да отида. Там вече само мъжете отиват. И тук има от тези снимчите, които са. И какво друго впечатли в Токио? Той много ги харесваше японките. Той рисувал, страхотно. Те наистина много хубави. А някакви други държави, които имате спомени, които така имате преживяване, както в Париж, в Токио? Това е Испания. Испания, Барселона, където казахте, Малага. Да. След това аз го заведах вече, защото с операта бяхме в Палма де Майорка. И там любим така мой, а и негов, Миро, художника. Той има там ателие. И ходихме в ателието и имаме ни фигурки, от които Миро се е впечатлявал. Миро, така да е художника, и от тях е рисувал неговите картини. Аз го харесвам, защото е много жив, много е... Той си е мой художник. И така, всеки си има любими. Да се върнем тук на Пловдив малко и на бохемата и на хората, които познаваш. Всички знаем, които сме чели за Дикиро, че той се е познавал и с Катя Паскалева, с Любен Гройс и с Коко Азарян. Приятелки, да. Той Георги Тошев беше тук при мене и снима моите спомени с Катето. Беше много хубав човек, Катя. Много я харесвах. И Досю Досев, нашия приятел от София, който, за съжаление, и той почина. Много художници, много артисти. Джоко Росич също приятел, много голям приятел. Артистите бяха негови приятели, също. Много. И младите художници вече, по-младите също много. Ето сега дет направиха тези изложби на главната улица. Това бяха хора, с които той винаги ги защитавал и им е давал, те го казват неговите, Васко Стоев, например, негов филм, казва как той му е дал пътя, деца вика, е помогнал на много. На Вежди Рашидов е помогнал в началото, Те са били Вежди също, казваше. Много хора. И така. А като казахте за филми, има и филм за Дикиро, направен от Пепа Славчева, дългогодишен телевизионен работник в нашата телевизия. Как видяха хората във филма Дикиро? Тоест има ли нещо, което остана скрито? Това ли е Дикиро, който видяхме от филма, или това е една част само от образа на Дикиро? Колкото можаха и двамата, и мъжа, и тя, понеже мъжа и беше наш приятел, преди още с Пепа да сме запознати,
И той идваше на всички празници тук. И това беше хубавото, че той снимаше всичко това още тогава. Идваше и снимаше, нали, рожден ден на Митко. Тук беше пълно с приятели и хора. И по този начин включи тези кадри във филма, когато той е бил, да, много, много интересно го направиха. Благодарение на него. Защото нямаше да може да имаме Митко като млад и като цялата тази, нали, атмосфера, която беше. Тук как вика, Ро, отвори, приятелите влизат и започва да... И аз стичам, нали, отварям и започва историята. Това е, да, филма е страхотен. Те са талантливи двамата, и Пепа, и той. А тя и къщата явно пази много спомени тук, на много хора, на нова енергия, да, на ваши така, приятели, на всичко, което се случва. Например, от Бургас, като идваха джурлата, Георги Баев, ето като тази акварела долу. Акварел, да. И долу в мазето има едно нещо като барче. И там се заключваха и там ставаха страхотни. Защото да не ме мене, аз на другата сутрин трябва да ида на работа. Аз съм все пак балерина. Нали, не мога да с тях да споделям цели нощи. А те цяла нощ се пие и се говори за изкуство. Те говореха за изкуство. Абсолютно. През цялото време и всички събирания, които са били с Бояджана и с това, говореха. Това им беше темата. Нямаха други такива. А защо и няма тази бохема сега? Няма ги смесените бракове между актьори, между скулптури, между... Защото се отдалечиха някакси всички хора. Не само художниците, въобще. Започна се това, което беше на времето, викахме, че на Запад така живеели, а пък така. Сега започна тук това. Станахме западняци. Всеки сам за себе си, а и условията за живот са много трудни. Да. Но тогава не им пречеше. Тези художници всички бяха небогати, които и по-младите, и това. Аз не съм видяла да има някакви. Дали? Но ги държеше изкуството. С това беше. Това беше и се събираха, обичаха се, имаха помежду си хубави отношения. Сега почва едно, ма той не е добър, ма си. Да, а те нямаха такова. Да. Митко викаше за слона, че той е по-голям от него, а слона викаше за Митко. Вика, не, Митко е по-добър. Взаимен респект. Митко вика, глупости. Ти си по-добър. Така говориха. Да. А миналата година се отбеляза в Пловдив подобаващо 90 години от рождението на Дикиро. Защо е рожден в Истанбул? Случайно. Случайно, Случайно в смисъл, че майка му е арменка, която живеела в Истанбул. И когато той на 3 годинки е напуснал, роден е там, обаче когато започват да ги гонят арменците от там, и тогава си идват тук. Тя се оженва за българи. Мисълта ми миналата година, когато се отпразнува тази годишнина, спомниха ли си хора за Дикиро, обменихте ли разговори с тях, сетихте ли се за нещо, което бяхте забравили, попълните ли малко картотеката на спомените във вашата глава? С тези, които е бил, например, Кучков винаги застава и открива изложбите и казва какъв е бил. Казва, това е много, много хубаво. Кучков говори страхотно. Това е последния път вече само каза айде на здраве. Така, обаче като открих изложбата тук, това говори много. Вика, Митю беше такъв весел, винаги е помагал на хората, така е. Добър човек. Ще спомнят хората, изкуството говори за него и вие, хората на изкуството, най-вече той, нали, защото той рисува, вие предполагам не рисувате или рисувате? Не. Остава след тях, ето виждате, ако не беше изкуство... Аз се опитах да рисувам един път и той ми забрани. Пазите ли го този първи опит и последен? Това беше в това ателие старото, малкото. Той
тръгна да излиза и аз викам, я ще седна и ще си направя една картинка. И исках една балеринка да си направя и съм си сложила това, обаче той нещо забравил и се връща. И ме вижда как аз мажа нещо. Цапаш. Съм започнала, нали, точно започвах, че като хвана, че като взе да хвърля боите и това, и вика, не, няма да рисуваш никога. Двама души в двама художника в никакъв случай. И аз викам, да, ти, щото ми завиждаш, защото мога да имам таланта на майстора. И мога да стана по-добра от теб. И за това. От тогава обаче реших, че... Да. Може и да съм имала нещо, но... Исках да кажа, че паметта на художници, дори когато ги няма говорят за тях, те са създали нещо, което остава като част от... Да, живо е то. Да, живо е, да. И ето, вижте, да говорим за Киро благодарение на това, което е рисувал, което е правил. Така е, да. А поне сме към края нещо за мозайките. Гледам много мозайки, той е правил много мозайки. Да. Заговорихме се преди малко с колегата тук, че... Той в НДК има много хубаво. И в НДК, и горе в Бузлуджа. Да, Бузлуджа, да. А и тук. Тук също е работил. Повечето фреските, дето е направил Стария град. Той Начо беше този, който им даваше възможност, нали, в Стария град да рисуват, да правят и на слона, и на него. Начо за наслона също с тези всичките с графитата и това. Той е завършил монументална живопис и за това можеше всичко да прави. Ето и обичаше да прави, но мозайките винаги ги е правил и с милички, и с такива неща, не само мозайка, а има вече, нали, за Бузлуджа и за това са били само мозайки за НДК. Но тук си играл, защото като видяхме на Гауди в Испания, това вика, човека с най-различни средства е правил страхотно изкуство, така че... Нали знаете, че днес откриха по случай 100 години от смъртта му, от смъртта му откриха официално на Гауди в Барселона. В Саграда Фамилия. Тя вече. По случай 100 години от неговата смърт, точно днеска откриха официално, папата е бил там и така нататък. 10 юни, значи вчера. А защо Русале? На кого сте кръстена вие? Русале, да. Аз, майката на баща ми се е казвала Русия. Русия? Да. Сега, те като се роди бяла, я кръстят бяла, като се роди Русия. И така нататък. Не, че на Русия, нали, е кръстена специално. И Леля ми обаче, Донка, една от тези, които майстор също е рисувал много хубава, е била като млада. Леля Донка Паприкова, майка Тереза. Дето са казвали, тя първия хоспис в България го е направила, сестра на мама. И тя ми е кръстницата и казала, няма да е Русия, ще е Русалия. И ме кръстила така. Така че, благодарение на нея, слава Богу, защото руска сега щяха да ме викат. Руска закуска. Ето. Така, понеже сме накрая, с какво искате да бъде запомнен Дикиров? С какво го помнят хората и вие с какво искате той да бъде запомнен? С това, че беше невероятен артист. Това е човек, широк човек, душа човек. Това е което. Да. А вие с какво го помните? Вие самата с какво го помните? Със същото. Със същото и с голяма любов към мене, да. Винаги. Да. С много. Следващия път, като имате разговор с него, кажете, че сме се сетили за него и дори тези, които не го помним и наживо не сме го гледали, пак изпитваме голям респект към него и към цялото му творчество. Благодаря. И понеже ви казах, че сме в първото издание на Моят Пловдив, за вас Пловдив е с една дума? Моят живот. Това ще е живот. Да. Имам награда Пловдив е и там. За цялото творчество. Ето столчето на това, да. Знаем за цялото творчество 98 година, но понеже вие и той има толкова много награди, те са... стимул ли са награди? Имам една... той има почтен... Той 2000 година става почтен гражданин на Пловдив. Да. Вие 98 печелите за цялото творчество. Важни ли са наградите за един творец, с това да приключим? Колко са важни за един творец наградите?
аз смятам, че са хубаво нещо, докато Митко във филма си Митко казва. Вика, това не е, вика, важно. Да. Това не е толкова важно. Важно е, вика, че аз все още мога да рисувам. И съм жив и здрав, да. Да съм жив и здрав. И това е, да. Той много, да. Радвал се. Как няма да се радва? Това Захари Зограф. Това... И Захари Зограф в Самоков, нали? Да. И забрахме да говорим, а то няма време, защото Да. това много неща казахме. Да. Това е, да. Това е. Наградата, да. Че Кънчето беше приятел също пък. Да, голям и той. Хубав човек. Идваше тук и той на гости. Много народ. Добре, благодаря ви, че бяхте първи гост в нашото предаване. Благодаря ви още И един аз път, ви сърце, че ни благодаря. допуснахте толкова близко до вас и да знаете, че паметта на Дикиро ще се помни поколения. След време Пловдив е вечен, защото има такива хора и като Дикиро. Има, да, точно така. Има и такива, да. Добре, благодаря ви много още един път. И аз.